Като гледа човек на сцената толкова красиви лекари, имам предвид дамите, да му е драго на човек да се разболее. Поканвам доцент Негрев и професор Клисарова. Уважаема госпожо ректор, в качеството си на заместник ректор по учебната дейност заявявам: стоящите тук на сцената абсолвенти от випуск 2010 на Медицинския университет Варна отговарят на всички изисквания на Закона за висшето образование за придобиване на образователно-квалификационна степен магистър, както следва: магистър по медицина, магистър по управление на здравните грижи и магистър по здравен мениджмънт. С правомощията ми на ректор на Медицинския университет Варна ви обявявам за магистри по медицина, магистри по здравен мениджмънт и магистри по управление на здравни грижи. Честито! А сега ще ви изчакаме да слезете за малко от сцената. Be